ميرو بوسا ميرو ليلا نادو ماشي حرام ذاتي بسك طولو مايتي نطوم ليكو حرام ذاتي بسك مايتي نطوم ليكو Ако си спопаднеш коло, водуш маски на раце. Иначе, водите! Para la gente de Bobby, para la gente.
Да, ми искам да го направи лимонада. Да, много яко вино. Яко е, бе, яко е. Това е много ден бях на гост, но не е от там това, кабране. Кабране. Чеки са. Виж на кой какво иска да види, не искаш да пина. Ще ще пина. Малеги да ги имаш. Винце, обаче. А че това ти реше?